тук ще играем. Някой ще изтели пред мен, а другия трябва да го намеря. В момента приятелът ми Хонг отива да търси играчката, която ще я крие. Сега идваме. Ето, намерихме вече предмета щипка за пране. Сега си говоря, сега аз взимам камерата. И отива да го скрие. Сега отивам да скрия предмета. Мистер брат, ти влез вътре. Мистер брат. Ехо. Добре. Добре. Ние отиваме да скрием предмета. За сигурност той няма никаква представа къде ще я скрия. Така че мисля да я скрия. Ето тук. Така, поставяме я. Ето, поставяме я. И е време да отидем. Мистер брат, хайде. Така. Айде бе, гоня! Не съм наяки. Ето го кученцето долу. Който си? Тук някъде е това, нали? Мистер брат намери, така че Скрия, време е той да крие. Да, приятеля намери. Но яко. Чакай, че. Не, приятел, отивам. Чакай, че. Да, отиваме. Готов съм! Хонг! Хонг! Пресито! Дай, търси! Искам да кажа, че няма право в цвете. Добре. Не съм сложил там. Тук не можем и тук. Да, бе, знам. Не съм сложил. Също и тук не можем. Да, знам, бе. Не съм сложил. Слагал ли се на лоза? Не мога да кажа. Защото не може на лоз. Не съм го слагал. Давай там чиста и намериш всичко, е. Обаче ако си го скрил долу, как трябва бръкна за да го извадя? Не съм го сложил там. Зато и че. Не знам как. Хонг в момента ще прескочи. Искате ли той да се отвори канал? Ако искате, абонирайте се и напишете в коментарите. Дали да се направим канал. Да, в момента. Си гледаш дали е там, не? Обаче ще трябва прескоча. Давам че още една минута. Ако
Ти давам време. Добре. Но ти имаш много време. Айде да не се сложи в джоба, бе. Нямаме право. Нямаме. Да, знам. А франчката? Не. Тук някъде. Тук е забранено. Може да е в комшите, но... О, там как. Да, изкочих това и сложих я, след това се качих и пак. Влезох вътре от този прозорец. Беломихи. Ето го пожата Батмана. Когато се оставиш, ми кажи. Ей, така това е. Светка съм да не намеря никой видя. Ще потърся някъде другаде. Така, В момента търсиш от 2 минути. В момента търсиш от 1 минута. Не. В момента търсиш от 1 минута и 50 секунди. Какво искаш да кажеш? На хубаво място ли? Как? Ами, братя, аз добре крия. Без малко да го скрия там, но после се отказах да го скрия там. Добре, че съм се отказал. Не мога да кажа никакво. Не, няма. Аз добре крия. Оставяш ли са? Не. Защото вече търсиш от 2 минути. А ти да не си го слагал в другите щитки? Не. Не знам. Защото там нямаме просто някак се намери. Не съм го слагал.